приятели, аз съм Николай Станев. Тук с мене са моите приятели, Тоби Краш и Пит Джелев. Тук сме събрали да минем паркура, което ще е самото интро на Skywars-а. Така, и нека започнем. Така, вие знаете, че аз съм тук на Египет фараона на този паркур. Кой ще знае, че си на Египет фараона? Абе, Пламен е много дръпна. Бре, Пламен фелна. Аха, не е вярно. А, да, вярно, ние настъпахме чекпоинта. Ох, мале, абе, Бобе, нищо не виждам от тебе, бе. Разкарай се от мен. Ай, спи са ми не бачка, човек. Ей, без лайв! Без лайв от начало. Аха, никой не го е видял. Видяхме го, клипа го видя. Клипа го видя, човек. Ма клипа го видя, ха-ха! Добре, ясно съм ли настъпал чекпоинта да се върна на... Хора, не ме интересува! Ама изобщо не ме интересува! Тука са... Ще го направим като чекпоинт. Тъй! Втория чекпоинт. Така, връщаме се на втория чекпоинт. Аз не флайвам, хора, аз... Флайвам до чекпоинтовите. Аз не флайвам! Го правиш само малко! Нали, само много. Ами той има... Всички флайвате, хора, погледнете ги, бе. До сега колкото съм видял човека, всички флайвам. Тука надолу. Без Станевката! Без Станевката. Без мене. Станишката. Да, знаете, хора, аз съм админ на сервера. Както с уния пича. Ча пак олнър. Сега, хора, връщаме се на чекпоинта. Вижда, че аз съм добър хакер. Връщам се на чекпоинта. Чухо е! Сега не е темата PvP. Не е темата PvP България. Малек шок да падна. 5 минути не мога да споделя с капания екран. Ами хора, ай обясните ми на кой ще споделите. Лайв? Да, двоеточие и Arrows, BG. Ай, басите ми, как трябва да споделите на това нещо? И почваме Skywars-а, братове, буточки, почваме. Ще снимам и там. О, Тоби Краш! Тоби Краш! О, Пачо! Ще го бъде очичи! Аз ще тяла, ще ги пахам на грива! Ще обидеш баба си, Павче! Я, зе си, бъдеш се си! Я, зе ми, бъдеш се си! Фрили се, Пламене! Умирай, айде! Умирай! Умирай, нищо, аз ден победата с Боб... Вау, Боб да нас чест плейта, вич! Мяре, бе, аз съм. Обаче ма целят с снежни топки. С яйцо. С яйцо ма целят и май ще ма събиргат. По-бързо, бе! Никой не те цели, бе! Кучка! Ой, притесняваш, ме, ще падна! Ох! Спасих се, брат! На долното блокче бях! На Египет фараона! аз отивам на мит. Какъв лайв е? А, вау, реген полшън. Ой! Бре, това ми хареса. Това не ми хареса. Така. Хора. Ой! Бре, бе, те често ми харесват. Няма темпи. Няма темпи, бе. Защо? Боби, ти умря ли, бе, брат? Е, що му остая само човек? Само срещу големия свят. Аз го пикам. Ах, как ти полетя този па? Да, пари, ти се скара на бре. Мрюе! Как ти бе този бе? Този анчик много бак! Този анчик много бак! Този анчик много бак, човек. Ой, не ме интересува да твоята игра, аз нямам клип. Ай, ме, ливам.
Влизай в сервера, Боби! Тоби Краш. Алах трабар. Тън тър. Кой затвори, бе? Богдан не затвори. Пламен! А, супер, добре. Бре, Пламен умря, защото го саднахме. Сериозно? Да, саднахме. Еми, поне ще сме сами за Богдан. Боби, аре ги направим нуб. Нуб клива. Аре, аз съм долу, аз съм долу. Аз имам Hulk Rider 87 от 100, знаеш как искам. Е, аз съм горе и ръж ми, а ръж са седи, т.е. Ей! Пламен, ако направи, бе, брат. Постара ли се, ако направи? А, умря, умря ти, баба. Ех, е, ти много се отдъхаш, бе. Къде от тебя, Бобе? Трябва да скажеш ма така. Че съм... О, не си взял тия бутушки. Храна, човек не взе храна. Аз съм пущу в дъно. Имаш и храна в често ли? Мътър съм, скачай, Боби. Оля, ху! Човек не взе храна. Мътър съм. Оби ли го то? Дай си ме, дай ме турна, бе! А, ето. Така е. И ще ти дам малко работи. А, ето, вземи това, обличи и това. Ви... Нека ми влезе! О, не, едно съм! Едно съм! Човек, ти не взе храна от тебе. Не си взе храна. Ме имам реген поушън. Пази, Боби! Боби, пази, трябва да се облека. А, снежни топки... Ето, пауър едно, пауър едно. Пак снежни топки, лава бакет, добре. Нещо, аз съм готов за битка. Ти готов ли си? Никой няма, давай, давай, давай. Някакъв е на малко, чек се изкачва по някаква вода. Добре, вече го няма. От е там фул диамантка на цели. С тенти, брат. Какво е това тенти, шо... Ме, а, това, то лък боли човека са... Да, трябва ще вземеш за палката. А, тя беше в другата игра, аз какво се бърка. Охве, охве! Та боли бе човек. Брат, аз съм на малко. Съм на малко. Бобе... Бобе, само да кажа, че... Тукай, тукай, тукай. Мъркай, мъркай, мъркай! Мъркай, бе! Ей, не умря ли? Някой те оцели. Трябва да се приготвя още снежни топки. Ах, не съм. Тани май не влиза, само да кажа. Не, тук се пи няколко отвора. Ще да се присъединява в стрелянето. Ох, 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 ох. Малко е, на малко е. Виждам. Не мога да я оцеля. Ох, ох! Боби, хелп! Ух, чак да падна човек. Чай, ще му хвърля по-зонка. Ще го пали ли, мале? Той го запали, човек. Ще го кафе тъп, човек. А то сме заклещи, виж. Смисъл? Смисъл, ще падна. Построй зад нас такава бригада. Къде отиваш, бе? Добре такава, добре пътечка, такава пътечка. Нямам достатъчно блокчета, никак. Те пък има 6. Как бе, имам 55, тела ти дам. Да, да, да. О, Ники. Ех, как му отсили. Те ли блокчета имате, умира, умира, пада. Трябва да пада. На блокче да паде, бе. Не, ти мъртъв ли си? Ай, Боже. Мен дома. Я пази, Боже, за пламен, да ще ви взрях. Само той ли остана, бе? Да. Мен дома ще ни тук правим стрелба батъл. Аре, бе, брат, кът! Тваря ма пуска, умря! Умря ли, бе? Как избягва стрелите ме? То смо, обаче хубав лък. А, че е спец?
Чисто и че, рефилд. Веднага грабим. Ага, чест тракър, добре. Пауър едно тъп лък. Да няма че ничи е то. Шарпнес едно. И то да няма че е чи човек. Не ми трябва. Реген полша не задължително. Всичките реген полша не си ги искам за себе си. Изхвали ли нещо също за полни всичко? Ага, лава, бакет имаме. Яйца. Ага, вода задължително. Също му игра една балалайка. Има плейт, който попали. Аз умрях, човек. Добре, как не съм го оцелил, ой? Трябва на клипите такова и да играм. Флайера, нищо не може да направи всичко, когато ми че е мрак. Ма той няма, той няма ще уръзи, няма всякакъв... А не, му даде на камен на мек. Да. На фрок, имаше фрок. Да. Това е мой новия. О, хо, аз игра с някакъв дит със скин на дърво. Къде е мой новия клипите? Apple ли? Това е мой той. Ай, там е Apple. Уж чакай, ние пушнахме. Не, той изпоръча някакъв компютър, когато ти изпоръчам. Не, не. Това е компютър, папче. Не, това. Марчо ми показва. Хоть я показал, Марчо. Медук. Вмесал друг, като... 32 мегабайта в секунда. Вау. А за интернет ли? Не знам. Някакви май искат да наръшнат. Мегабайта. Ой, хе! Определено, мен да. Утре паха ли тази? Не. Ние с двамата с нашия сака някакъм да спим, чек. Тя са лоши хора, чек. Тя няма са много честни. Ох, е, то лък боли обаче. Сега слизам долу, чек. Ой, двамата имат лъкове, пламене, тук сме спитали. Мале, нашия умра, чек. Аре, бе, наш спасай, брат. Спасай. Чакай, нашия, не съм гладна в килаврата. Туалетната мама и кати са като. Да не стане авария. А, аз пак съм с някакъв рандом. Попарвам се с всичко разни хора. Ти с баба ти ли си, бе? Не, не съм, просто ма грани. Ой, ой, ой. Това му игра големи мишки ли просто. Аз сам не се броня. Аз нямам броня. Аз нямам никакви брони, човек. Ти си твор удая, честно, ти си твор удая. Мри, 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 мри. Ехе! На Египет фараонът пост бе. Реген Поушан. А ти умря ли бе? А, Боби, здрасти. Приби моя атка. А, тим сме, пламене. Ай, тим сме, бе! Ух, сплаш май човек, мислиш, че тима се разпада. Така. Ами аз често някакво да направя. Аз нямам какво да облека. Та и Тоби краш с Синдар пирулата. Е, но сте лоши. Аз пак ще. Аз пак ще трябва да си билдвам. Оставихте ли ми нещо? Е, нищо не си ми оставили. Дайте ми регенерейшнката, бе! Каква регенка? Аз нямам в мен регенка. Това е втория дроп на пламен, добре. Аз си подреждам малко инвентара, че инвентара ми е кочена, човек. Тей, имам. Някакъв е горе фул дъма, внимайте! Пламене, при тебе има една фул диамантка. Би то... А, Боби, приготви са, Таша не съдъха. Таш съдъха, Таш съдъха, чек. Някакво влиза, влезе ни!
Всички ли са мъртви? Да. Добре, аре, това ще е последната врътка, дами, драги зрители, за този епизод. Надявам се тоя път да съм с Тоби Краш. Аре, Тоби Краш! Йесо е! Еа! Мо, обещайте ми да убиете пламен. Добре, аз съм горе. Обещайте ми да убиете пламен. А, ти ли си горе? Аз не разбрах. Ела, аз ще го изповръщам. Ела, аз ще го повърна. Да ти го повърна ли? Да ти го повърна ли? Чакай, трябва да се облека. Ето, повърнах ти го. Ми чакай, аз сега нямам оръжие. Бо, имаше чест за тебе, ти не го видя. Чест ли? Да. Какъв чест бе? Напра... А, е тук. Би трябвало да има чест. Какъв чест, Тепо? Ай, бе, как ще ме убива, брат! Ехе! Кой прави таз, бе? Таз дори не ме гледа! Не, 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 не! Това е тотал хак. Това е тотал хак, човек. Не, брат, ме даже не реши да не ме гледа и да ме уби. Пламене, ти много красиво умергаш, бе, брат. Някакъв да бухнах тенч. Някакъв ще направи кабушка, ба, стентялт. Пламене, на малко си е на 100% само. Аре, уби тая горе лидърката, е. Виж каква е на... Горе има лидърка, бе. Аз отивам да ви дам купана. Коля... Ой, тя е долу, човек, тя брат прави... Тя прави див макалон, човек. Аз тя ме минава курбана. Разбира ли, аз тя ме минава курбана. Тя ти ще... А, вижте, тя ти дари каска, е служи се, бе. О, обърни се за тебе, Пламене! Пламене, ти умрека, най-големия ретард на света. Бре, пише, това ще бъде всичко. Надявам се да хареса, ако е така, лайкните, абонирайте се. Ще... Пратите лайк бутона в болницата. Така, мама тук ме садва. И... Ай, goodbye, my friend. Чао!